Stay, stay, stay still until they find it out. Здравейте, аз съм бащата и мисля, че ще е момче. Аз съм майката и мисля, че ще е момиче. Здравейте, аз съм дядото и мисля, че е момче. Бабата, знам какво е, няма да кажа, само искам да кажа да е благословена от Бога и да се роди жива и здрава и майката да е жива и здрава и бебчето да ни е жива и здрава. Здравейте, аз съм Лелята и съм за момиче. Здравейте, аз съм пребабата и мисля, че ще е момиче. Да бъдат благословени и майката, и бебето. Аз съм Лелята на бащата и мисля, че ще е момиче. Момче има вече. Здравейте, аз съм чичето на бащата и мислиме със съпругата ми, че ще е момиче. Имаше? Цайски бе! Нямам. Аз съм баткото и мисля, че ще е момче. Нали беше за момиче, бе? Ние сме операторите и знаем какво е, няма да кажем дете. Здравейте, аз съм братовчет на... Аз съм братовчет на бащата, мисля, че ще е момче. Здравейте, аз съм за момиче. Здравейте, аз съм братовчет на таткото и мисля, че ще е момче. Бой. Аз съм братовчетка на таткото и мисля, че ще е момиче. Здравейте, ние сме семейство Радкови и мислим, че ще е момче. Здравейте, ние сме семейство Иванови и си мислим, че е момиче. Познахте! Ние сме семейство Стефанови и мислиме, че е момче. Здравейте, аз съм Кума Аз съм Комарка. и мислим, че ще са две. Аз мисля, че е момиче. Здравейте, ние сме братовчерите на бащата и мислим, че ще е момче. Здравейте, аз съм чичото. Мисля, че е момче и момиче, близнаци. И аз го казвам всеки път. Приятелките на семейството и мислим, че ще е момиче. Аз съм колегата и мисля, че ще е момче. Аз съм жена му и мисля, че ще е момче. Бой. Аз съм бащата и мисля, че е момче. Аз съм Лелята и мисля, че ще е момиче. Здравейте, ние сме семейство Тодорови и мислиме, че е момче. Аз съм чичето. Момче. Със сигурност. 10, Хайде едно горчиво дай. Какво да Дай, Добре, Айде, ще се роди Марчето!
Давай, мацайте се, ръпайте се сега. Чакайте да не се чинете. Приманите чини с ръцете. Давай, давай. Още искаш ли, мамо? Не, това е. Айде, Мен ти позна. айде. Това бе. Майко! И сега какво? Как е чувството сега? Кажи. Не мога да го кажа все още. Нема вилици, забрави вилици. Чувството е невероятно. Абе, аз си бех за момче, ама чувство имах, че ще е момиче. Излезна момиче. Мелис. Аз знаех, че е момче, ама той излезна момиче. Живо и здраво да ни е. Аз знаех какво е. Радвам се, че е момиче, да има пожала моето момче. Защото по принцип момчетата не гледат родителите. Момичетата милеят за майка, за баща. Да са живи и здрави, Бог да ги благослови. Ultra beats on the track. Purchase your tracks today. Purchase your